Драги колеги, скъпи гости и или приятели, за мен е чест и истинско удоволствие да открия тази изложба на Олег Гочев. Приветствам ви с добре дошли и с един щастлив повод. Това, че тук ни е събрал Олег Гочев, монументалист, живописец, посветил десетилетия от живота си на обучението на стенописци в Художествената академия на Българския университета във Велико Търново. Аз, след обзорното представяне на Любен Генов, ще се спра на тези детайли, които считам, че биха били интересни за вас, като публика тук. Когато се каже юбилейна изложба, в съзнанието на повечето хора изникват асоциации за репрезентативност, емблематични произведения и големи формати. Пред нас е един колосален труд. Юбилеят на Олег Гочев е повод да ни разкрие своята перспектива на времето. Олег Гочев чете пред нас в образи. Настоящата експозиция е разнообразна, както всички виждаме. Рисунки, живопис, стенописи, пощенски марки. Представени са творби, създадени преди 30 години, които са били част от европейски художествен живот, но сега се показват от нас за първи път. Към тях са добавени творби, сътворени в интервала между предишната юбилейна изложба, преди 10 години и днес. Следя с интерес творчеството на Олег Гочев и за мен тази изложба е предизвикателство. Тя носи нещо типично за него като човек и творец. Аналитичност и пиетет към детайла, съпоставка на експресионизъм и сюрреализъм, акорд към екзотичното и еротичното, афинитет към монументалното и завладяващото. Изкуството на Олег Гочев е познато не само в Европа, но и отвъд океана. С творби да си демонстрира професионализъм, дисциплина, виртуозно владеене на линията, композицията и цвета. Той остава верен на тъжненията си по монументалното и използва всяка възможност да създава стенописи, мозайки, стъклописи, като предприема динамично взаимодействие с зрителя и средата. Обичан или отхвърлян, важното остава едно. Олег Гочев винаги е забелязван. В равносметката, която самият художник прави, съпоставяйки сътвореното преди 30 години и сега, преди 25-та, и сега през 25-та, се виждат онези фини движения в артистичния му възглед, долавят се разлики и изходства и се открояват константни черти, които затвърждават емблематичното присъствие на Олег Гочев на световната художествена сцена. А на мен не ми остава нищо друго, освен да му пожелая здраве, вдъхновение и за много нови изложби. Приятно гледане!